Здрасти хора, аз съм Дани и в днешното клипче ще играем отново Clash Royale. Опа, не искам да купувам Goblin Barrel. Знаете ми дека в миналия епизод свърши клан батъла още сутринта и тук имам 3 свободни чест слота. Имам и Crown Chest, който няма да мога да го направя в този епизод целия, но ще играем около 3 игри, зависи как потръгнат нещата. Вижте моите, моите хайт строфи 2029, бях за малко в 9 арена, но паднах. В тази епизод, ако мога да направим 3 поредни победи, ще съм много доволен. И аз предлагам да започвам. Така. Играем срещу Артур от Здоровие и мир. Добре, някакъв руснак. Видим колко играеш. Руснак 9 ниво. Като мен. Фак. Тази игра ще я губим. Мразя лава хаун декове. И то страшно много. И този е добър лава хаун дек. Фак. Добре, тук ще му пусна на Валкира на този. Оу, шит. Фак, good game. Тези трили много се забавиха. И майнер сега ще наточи доста кулата, но всъщност не. Добре, нашата Валкира отстрани и го водим по демидж. Добре. Така. Witch. Има миньор, има електро, има и лава хаунд. И ферно има, естествено. Стоп спам, бейби. Така. Давайте скелети мои, тръгвайте напред. Ако мога да ударят кулата. Добре ударих. И тук доста. Пускаме ни Хок Райдър. Добре, няма да пускам стрели сета. Да. Поне 2 пъти удари. Добре, само един, колкото толкова. Пускам си сега една принцеза тук. Така да си има. Не. Шит. Пускаме инферното, сега той ще ни пусне сигурно миньор, но ние имаме скелетен армия. Чакайте, миньора го използва. Бърках се. Така отново спряхме този лава хаунд, което е доста добре. Така. Електро Уизард. Имам скелетен армия за теб. Но и Инферно Драгон. Тръгвам от тук с Хок Райдър и с... още един. Защо така? Не, стреляш погрешното. Добре, на си кула замина. Неочаквано, ето така. Добре, пускам тук Валкира на този, въпреки че не беше нужно. Имахме си Инферно. Така. Правим така. Добре, този опонент губихме. Той се отказа дори. Ако може да бутнем и тази кула. Няма да може. Добре, good game. Хайде де, good game. Окей, хора, първа победа за днес. Което е добре. Продължаваме. Така. Кореец. Може би няма да може да губим то. Няма да се отказваме още в началото. Така. Добре. Балонче. Не ми каза, че ти играеш слаба хаундек. Оу, шит. Fucking шит. Поне. Добре. Справихме се. Удари кулата, но нищо. Добре. Тръгвам тук с Хок Райдър и с Фар Спирити. Този ще му пусна. Не, няма пускам нищо. Добре, ще пусна. Добре, това ще гупал. Не, тук този няма. Добре, как пуснах по дяволите Валкирата? Добре, той ни
удари кулата доста мощно така. С около 700 демидж. Добре, това ще пречи тук. Добре, удари кулата поне 2 пъти. Добре. Не се обръщай, майка ти глупава. Фак. Добре, тук трябва просто задължително. Е така. Добре, бутна го. Излезе пак. Гадинки. Те ще ги убият. Добре. Така. Тръгваме тук с барберени и с фар спирити. Защитавай се сега. Fuck you, бе. Fuck you. Хайде кулата. Shit. Fuck, удари. Мразя балони и балон декове. То Драко миньон де. 2 пъти? Не. Защо? Защо 2 пъти? Защо? Хокрайдър, maybe. Така. Така. И разбира се, той пуска пълната шитня. Добре, този опонент може би няма да може да победим. Стоп. Плиз. Добре. Тук успяхме. Така, умари. Принц. Фак, той ни бутна кулата. Защо не погледнах. Шит. Добре, моля те, кулата удрей. Още един път. Фак. Давай, бой, ти си. Един път. Добре. Удари. Фак ит. Пропиля си фриза. Какво прави тук този? Добре, играта е равностойна. Така. Принцес. Фак ю, бе. Добре, този има добър дек. Безспорно е. Потява ли те? Не дей го фризвай. Фак ю, бе. Не удари. Добре. Ако може да го държим този, ще съм доволен. Удържахме. Good game. Този имаше доста добър дек, но и нашият не е зле. Добре, good game. За сега горе-долу става. Правим последна трета битка. Дано не е загуба. Давай. Не знам дали хубаво ме чувате. Този 8 ниво имаме по-голям шанс. Тръгнем и с Хокрайдър и с Fire Spirit или да изчакаме нещо. Не, няма какво да чакаме. Тръгваме си. Така, вещица. Какво стана? Защо? Трети път. Добре, 2 пъти удари. Пак е нещо. Shit. Fucking shit. Хокрайдър. Добре. Не. Колко пъти ще удари този Хокрайдър? Подявалите! Бе така. Пускай Fire Spirit. Ето само той има канон. Давай. Добре. Fuck this shit. И пак говорим по демидж, хора. Добре. Тръгвам с... Ако тръгна с хок, той ще пусне вещица и фризър. Да, ето. Поне 2 пъти, моля те. Добре. Втория път не може да удариш, но... Сега ще пусне Хокрайдър тук. Така. Чакам Хокрайдър.
Да ми дойдете. Така, елит барбове. Плиз. Не канон, бе. Давай. Давай вещица. Вещица принцеса. Давай, принцески. Умри. Добре. Така. No. Добре. Не. Добре. Кула. И това момче играе. Пускаме валкирите тук отпред. Така. Пускаме елит барбовете. Пускаме това. Той ще пусне канон. Или не? Нямаш ли канон, бе, брачет? Канон ли нямаш, бе? Хейвуд, канон ли нямаш? Дари. Добре, правим така. Биго. Добре. Така, елит барбове. И давай. Само канон ли имаш? Не. Шит. Даже и фарбона. Бой. Добре, по 2 пъти удариха. 1 минута. Ако пусне скелет на ръм, той ще го запне. Така че няма. Давай Хокрайдър. Давай. Добре. Да, добре. Така. Добре. Сега. Правим така. И тръгвай. Вокерата. Добре, отново наравно. Good game. Много още едно равенство. Освен ако не направим нещо. Добре, равенство. Good game. Добре, хора. Ще направим още една битка бонус, защото 2 равенства просто не ме устройват. Решахме да го бием. Отдаде този, но нямахме късмет. Още една битка, хора, и приключваме. 10-то ниво. Шит. Не искам да падам от този. Просто не искам. Дори да ме чуете добре. Защото ако не ме чуете добре, ще е много гадно. Така. Пускаме една принцеса. Тук отзад. Тук лътенето не е толкова отзад. Така. Удари един път. Добре. Може да... Оу, шит. Съм срещал бомбър от много време. То се оказа, ще бъде неутрализиран от кулата. Добре. Така. Може би ако имах Inferno 7, ще е много по-добре, но сета е. Пак е нещо. Хокрайдър тук. Фари спирити тук. Дали ще се получи? Yes! Оу. Това е идеално за принцеса. Добре, има такова. Тук може да не прецеквам валкирата, но... Добре. Има Poison. Има бомбър. Има ли барбериани? Барбериани. Добре. Няма да го слагам рекулата. В никакъв случай. Така. Фак. Има танк. Няма да пускам нищо. Давай. Добре. Доста голям демидж ударихме. Добре. 1 минута. Давай. Давай, бой. Давай. Давайте миньони. Извинете, такива. Шит. Fucking shit. Добре, кулата ме на много малко.
Може би тук е на Вълки... Не. Елит Барберяни. С Валкира. Фак. Шит. Факинг. Долен шит. Умрете. Знаех си. Умри. Бомбара умря. Или не? Окей. Корав съперник не се отказва. Можете 2 пъти. Плиз. Добре, един пак. Това момче си играе. Биме. Good fucking game. Добре, хора, имахме си шансовете, обаче просто той много мразя хора, които играят с танкове. Това е всичко за този клип. Аз бях Дани и до следващия път.